Добро утро! Какво си купих сутринта от продавача? Мляко с ниска масленост 1,3%. Две бройки. Цената е, сега ще ви кажа, 27 рупии. Приблизително курсът е 1 към 10, значи 27 цента. Сирене 200 грама за 85 цента. Едно мляко 4,5% масленост за... Тук обаче не виждам цената. За 33 цента. И 3 малки шоколадчета, всяко по 5 цента. Цялата ми покупка беше на стойност от приблизително 1,84 евро. Дали е скъпо или ефтино, преценете сами.